Децата са най-ценното, което имаме. Ето защо грижите за тях, когато не сме заедно, трябва да поверим на някой, на когото имаме доверие. Следващата стъпка, след като си създал семейния профил, е да се свържеш с приятелски семейства и да започнете да си правите услуги. В меню намери семейства, може да потърсиш свои приятели, съседи или да поканиш друго семейство да се запознаете. Може да се търси по име, град и квартал. Опцията, която не е за изпускане, е да поканиш в BDR ваши приятелски семейства, като за всяко регистрирано семейство ще получиш по 300 бонус точки допълнително. Това се равнява на 3 часа време за гледане. Заедно с получените точки при регистрацията, може да натрупаш над 700 бонус точки или над 7 часа време за себе си. Натисни бутона "Покани приятелско семейство" най-отдолу на страницата или от тази иконка. Изпрати специално генерирания за теб индивидуален линк. Може да го копираш или директно да го изпратиш по имейл, Facebook, WhatsApp или Viber. След като намериш семейството, с което искаш да си правите услуги, трябва да го поканиш в твоя доверен кръг. Това става с натискане на бутона "Покани", с което те ще получат покана на имейла си, както и нотификация в профила им. След потвърждение от тяхна страна, ще намериш поканеното семейство в твоя доверен кръг. Ако искаш да се запознаеш с нови приятели, тогава можеш да разгледаш профилите на останалите семейства в BDR, като използваш бутона "Виж повече". Ако профила на семейството ти допада, използвай бутона "Свържи се" и в отворения прозорец напиши съобщение към тях. Те ще го получат по имейл и ще ти отговорят на имейла, с който си се регистрирал в BDR. Ако решите да се запознаете и ако си спечелите доверието, може да се свържете в доверените си кръгове и да започнете да си правите услуги. Това е всичко. Вече може да правиш заявки за споделена грижа, което ще покажа в следващото видео. За теб остава да се отдадеш на любими занимания, които няма как да правиш заедно с децата. Не губи време, започни сега и дай на децата повече възможности за игри с приятели. Наслаждавайте се!